Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна, където след броени минути ще започне последният двобой от предварителния кръг на Шампионската лига по футбол между първенеца на България Варна Сити и шампиона на Грузия Джорджан Тбилиси. Аз съм Красимир Николов. Днес мой гост коментатор ще бъде селекционера на националния отбор по плажен футбол и така доста навътре в нещата в футзала Симеон Христов. Казвам му добре дошъл. Добре дошъл, Краси, здравейте на вас, на теб, на всички зрители на B1B Action, които ще проследят двобоя между Варна Сити и грузинския шампион Джорджианс. Предполагам се наблюдавал предишните два мача вчера и онзи ден. Трудна задача пред нашия отбор. Какви са ти очакванията? Доста труден матч се очертава за нашия шампион. Очакванията са ми първо момчетата да играят така както могат, да направят, да дадат всичко от себе си, колкото и клиширани да звучат тези пожелания и да търсят победата до край. Знам, че на тях и всички знаят, че на тях им трябва доста изразителен успех, за да прескочат групата, но аз смятам, че е редно те да мислят първо за успеха в срещата, в това да бъдат максимално концентрирани, да изпълнят това, което искат от тях от треньорския щаб, а останалото е следствие. Така, ето и главните действащи лица в този двобой. Добър ще различавате двата отбора. Гости от Джорджан Тбилиси в червено-бяло-червено и цяло бял спортен екип са нашите шампиони от Варна Сити. Започваме с състава на Джорджианс. На вратата с номер 16 Александър Джамбурия, 7 Шота Топурия, 9 Иракли Тодуа, 10 Нукри Чумборидзе, номер 17 Николас Куртанидзе, резерви Шота Кемаладзе, с номер 4 играещия менажер, т.е. само менажер, няма да се включи в игра, Авантандил Асиатани. Номер 5 Зураб Лукава, 6 ветерана Янико Георгия, номер 8 Георгия Сузашвили, номер 11 Кахабер Майсая, номер 13 Амиран Цумария, номер 18 Вахтан Кекалия и номер 20 добре познатият на обществеността по футзал във Варна, който игра пред няколко години в варненския тим, Вахтанг Жварашвили. Вчера отбеляза хеттрик срещу състава на Макаби на Халат. Да припомним първите два мача от тази група. Нелепо, нашия шампион стъпи с 2 на 3 в първия ден, а вчера грузинците разгромиха Макаби с 8 на 0, така че простите сметки показват, за да стане една въртележка и само първия продължава по регламент напред. Варна Сити днес трябва да победи с 5 гола разлика съперника си, за да продължи в следващия кръг на преварата, но както каза и нашия гост, и се надяваме на победа. Около 200, надявам се 300 вече зрители в зала Конгресна и да се увеличат, за да подкрепят по най-добрия начин нашите шампиони, тези, които не могат да посетят залата, пък естествено ще се насладят на нашето пряко предаване в ефира на B1B Action TV. Съди на този двобой са Дейвид Бери от Ирландия и латвиеца Едуардас Фаткулинс. Резервен съдия е датчанина Мартин Кьостер. Сирийски наблюдател Виктор Ван Хайрен от Холандия, а делегат на УЕФА е Борис Дорио. Така че всичко е готово вече за началото на този двобой. Нека си пожелаем нашите момчета да имат и малко повече шанс, тъй като в първият двобой го нямаха. Припомням, 3 греди, ако не се лъжа, 2 дълги дуспи пропуснаха. Така че другото, което надявам се ви прави състави, тези, които са наблюдавали първият двобой, отсъства един от основните съседатели на Варна Сити. Това е Димитър Петев, който малко преди края на първият двобой получи червен картон. И днес няма да може да участва в този двобой. Надявам се без него, с новите румънски попълнения и с Марко Костич. Ето и нашия състав на вратата с номер 20. Играчът на матча за първият двобой е Разван Влад Катиниян, с 7 Бойчо Марев, неустаряващия, 8 Марко Костич, 9 Влад Сипао, 10 играещия менеджер Благовест Марев. Резерви с номер 1 Илиян Илиев, 10 капитана Даниел Димов, 11 Георги Герасимов, 13 Петър Радев, 14 Золт Сабо, 15 Петър Петров, 16 Тамаш Космоди и номер 17 Ласло Зокс. Това са играчите, на които ще ръчат нашия треньорски щаб. Първият и начален удар ще бъде даден. Още от, ако мога да се намеся, мисля, че отбора на Варна Сити прибягва до една тактическа точност. Започваме с петима полеви играчи. Прогнозата ти се оказа вярна. Може би имаш някаква вътрешна информация. Ами,
Да кажем, че имам такава информация. Добре, не е ли малко рисковано или спечели или загуби в случая? Ами, много мога да говоря на темата. По принцип, доколкото тактиката с... Добре, че не успява да се вратата играч с номер 17. Тактиката с полеви играч на мястото на вратаря, като цяло, която се ползва от началото на матча, когато отбора иска така по-трайно да задържи топката. Явно тренерския щаб на Варна Сити е разучил доста добре съперника и това, че те така добре владеят топката, добре играят, пресират в предно поле, прави играта 4 на 4 по-трудно. Ето виждате, че трудно ще изнася топката на нашите момчета, затова се прибягва до вариант, в който да влезе полеви играч, да се поуспокои малко играта, за да може да владеем трайно топката и да правим по-постепенни атаки. Общо дето това е целта на влизането на петия полеви играч от началото на срещата. Като цяло е доста рядко срещана тактика в футзала. Малко отбори го правят. А за бъде виждам от самото начало. Ами, много рядко срещано е. Изключително рядко срещано е, но се среща. Сега ето аз това ще да кажа, че има голяма вероятност грузинския щаб да поиска тайм-аут, когато влезе топката, точно по тая причина, защото ето това е едно от нещата, които направиха успешно. Нашите успяха да изненадат противника от началото и те ще вземат тайм-аут, за да може треньора им да ги нареди и да им каже какво трябва да правят, когато топката е в отбора на Варна Сити и как да противодействат на играта с пети полеви. Дали ще се подредят на 9-10 метър или ще бият агресивно, това ще предстои да го видим. Важно е, че ги изненадахме, така поне според мен. Очуден остана наставникът. Изненадахме го, но пък те са доста опитен отбор и едва ли до чак такава степен са изненадани. Просто играчите по футзал трябва да много добре да тренират по позицията в защита 4 срещу 5, така че едва ли е чак такава изненада. По-скоро искам да видя начина, по който ще се подредят нашите в нападение. Дали ще играят 3-2, дали ще играят 2-1-2. Това са неща, които те първо предстои да видим. По-скоро се подреждат точно 2-1-2 с Даниел Димов в центъра, за да може топката да влезе в полето, да излезе бързо оттам и да се потърси игра на крилото. Много важно е точно това, което направиха в момента отбора на Варна Сити. Така чести смени, за да може да се поддържа темпо. Много е измамно това, че когато влезе полеви играч на мястото на вратара, темпото пада. Напротив, темпото остава бързо. Въпросът е, че играчите трябва да се движат много. Да, виждаме. Въпросът е това, че наистина, както казваш, ще трябва да има физически издържливост и равностойни четворки. Надявам се и румънските попълнения, които съвсем отскоро са в отбора. Да, да, в момента на площадката между са точно 4 човека, 4-мата. На практика цялата петица е само от румънски състезатели. В щаба на румънците и техният треньор, който беше в Търгомуреш, в щаба на румънците гречка на езика, в нашия щаб е и техният треньор, който също в момента им дава напътствия. Те са достатъчно добре сработени, тъй като играят 4-5 години заедно. И мисля, че тази тактика с пети полеви е добра. Малко излишен беше този фал. Вече натрупахме два. Да, просто трябваше някой да подскаже на играча с номер 14, че е подсигурен и да му каже да отстъпя една крачка назад. Да, това е Жолт Сабо. Ето малко по-твърдичко влезе. Според теб, с оглед на бързото натрупане и нарушение, ще наблюдаваме ли дълги дуспи? Прекалено е рано да давам такава прогноза. Простата причина, че ако играем с пети полеви през цялата първа част, много трудно ще се натрупат 6 фала, но дано да не се натрупат. Аз по-скоро си пожелавам да не се натрупат. Ами разбрахме, че и дългата дуспа не е сигурен гол, поне в първият двобой. Ами така се случи. Аз не искам мал шанс, може. Да, точно това е мал шанс. По-скоро моето мнение е, и в разговора с Боги Марев след мача, приятелски разговор, който проведохме, казах, че лично според мен по-скоро трябваше да прецени двете дълги дуспи да ги изпълни един и същи играч. Аз бих така направил. Еми да, едната излезе фаул, другата успя опитния вратар на Изелси да я спаси, но пък и наистина и няколко греди ударихме, не че и Макаби имаха няколко положения, но общо заето според мен незаслужена загуба. Но... Абсолютно незаслужена загуба, но трябва да знаете, че
Очакванията, които имаха към себе си и към Варненската и цял футзал обществеността, бяха много големи и това според мен така много, така доста натежава в тази среща, но не мисля, че има за какво да виним отбора на Варна Сити. В спорта силите много се изравняват, всички работят и искат да подобряват нивото си, така че това, че загубихме този матч така нещастно, не трябва в никой случай да се правят трагедии. Мисля, че се бориха до последно и така публиката ги изпрати с аплодисменти. Абсолютно. Абсолютно. Аз мисля, че се вижда, че и във Варна идват зрители да гледат футзала, така че това са много положителни неща. Загубите са част от спорта и пак казвам, не трябва да виним отбора на Варна. Те положиха доста усилия в тази среща. Все пак още един път да повторя, че новите попълнения са само на няколко тренировки, така че трудно мога да кажем, че са сработили с отборниците. Изключително трудно. Няма и месец откакто са в отбора. Съвсем нормални неща. Много рискован пас опита на 9. Добре, че успя да си спечели тъч. Да, това е един от изпълнителите на дългата дуспа, Ваци Пал, който е един от реализаторите. Сега възможност, много силен ляв крак, но дано да има възможност да го покаже. Поне сега на грузинците не им се отдава да отправят точен далечен изстрел. Така, надявам се така да продължи. Да, всички това се надяваме. Изключително добър матч за вратаря. Нашия Влад Катиня, който буквално заключи вратата си. Много качествен вратар. Той има, мисля, че повече от 50 мача в гарнитурите на Румъния по футзал за U19 и U21. Не съм 100% сигурен дали има мачове в мъжкия тим на Румъния. Много качествен вратар и с него така доста сериозно попадение направиха отбора на Варна Сити. Надяваме се днеска по-малко работа да има, повече да... Еми той доказа, че си върши добре работа, дано да продължава и така да го прави. Хубаво излизане от преса, но малко по-къса трябваше тази топка към Бойчо Марев, брат му. Да, добри фамилни пасове раздават тук Мареви. Познават се много добре, те нормално е да... Ето сега одобрено те... Боги Марев, възможност сега да стреля и над вратата. Отлична възможност първа за Варна Сити. Тази пета минута. Аплодисменти, мисля, че още може публиката да ги подкрепи. Сега пропуски за Джорджианс. Ами тук вратаря не допусна лека грешка, защото е абсолютно задължително при положение, че напуска наказателното поле, той да бъде първият човек, който ще играе с топката. Трябва да задържи топката играч номер 17, да може да влезе пети полеви играч, но не успя да го направи по най-добрия начин. И тук трябва да няма нарушения, да успеем добре да опресираме. Да, това е добре, защото ще успеем да направим смяна и да не отдимо да влезе в игра. Много е важно да видим в каква степен отбора на Джорджина ще пресира нашите произнасянето на топката, но те изобщо не го правят, което е, мисля, че е добре и ще може да се подредим бързо в фаза нападение. Както казахте и вие, хубавото е, че и залата така дойдоха. Започна се пълне, да. А смяташ ли, че след този оглед на убедителната победа вчера срещу Макаби 8-0, днеска ще бъдат така не на 100% грузинците, макар че съмнявам се да... Няма как отбор, който играе Шампионска лига. Това са много години от... За съжаление, тук ще има червен картон, ако това е игра с ръка. Да видим се какво ще е решението на ирландеца. Жълт виждам, че е в ръката му. Има ли повторение, което може да видим? Ами след малко да ще помоля колегите да видим повторение на ситуацията. Тук обяснява Бойчо Марев, че... Добре, по-късно евентуално. По-късно ще погледнем. Добре, но аз не успях да видя съвсем честно. А виждам, че жълт картон в ръката на Девид Бери. Да, това е по-малкото зло, защото... Виждам, че се е доса играещия на Жербоги Марев. Сигурно има право за да реагира така. Предполагам, че не е нарушил правилата. Аз си признавам, че не успях да погледна добре ситуацията. Еми, спорно беше. Аз така много бързо се разви. Боги показва, че ръгата му е прибрана пред тялото, което означава, че на практика по-скоро не би трябвало да се оцели нарушение в тази ситуация. Ами вече да, стана въпрос. Първият ден селекционерът на националния отбор по футзал и момиче сподели, че тук обикновено пращат съдии млади, които идват да се учат. Аз пак ще се повторя, защо трябва да става на наш гръб обикновено, но
Това вече е отделна тема. Да се надяваме днес да се свършат работата. И аз не искам да вземам отношение по темата със съдиите, но мога да кажа, че това, което е казал господин Минчев. И сега опасност и добра намеса отново на Катиниян. Тук можехме да бъде огорчани. Номер 18, Кекели е. Излезе в отлична позиция. Много пъргав и бърз, повратлив състезател. Както и но изключително Вако. Много ще липсва Митко Петя в днешния двобой, защото е играч, който може, казано на, както на футболен език, може да измисли нещо топка в крака. Не, че няма такива на игрището, но, но той е много нестандартен футзалист, пъргав, смел в вземането на решения. И това е добре, че тук не оцелиха нарушения, защото можеше да бъде оцелено. Да, имаше. За съжаление, той е наказан за днешния двобой и това нещо наистина според мен ще тежи в щаба на Варна Сити. А за съжаление пък наказанието му, поне колкото разбрах от Боги Марев и от Бойко Косев, е за препречване, поне според тях, доста така странно, а не за неправилна смяна. Ние се чудихме точно за какво му е показан червения картон. Еми не мога да. Те да кажат какво е записано от съдиите в за препречване протокол. Което, нали, малко странно, но както да е, то вече е отминало, така че Петев няма да е на разположение, останалите трябва да... Определено трябва да свикнем да спрем да обсъждаме съдиите, защото в никой случай не ни помага това нещо. Със сигурност въпросът е, когато виждаме, че е в наш ущърб, да го премълчим. Да, доста е неприятно. Да, с Бойко Косев разбрах с тебе пък преди месец или два, когато предавахме отново в ефира на BMB Action TV, международния турнир, най-силният у нас по плажен футбол. Ти спомена, че отново става като в нормалния футбол. На лигата на богатите стават преференции, влизат вице-шампиони и други и така нататък, за сметка на по-бедните. Така се получава и в футзала, де-факто. Да, от 2-3 години го приеха и в футзала. Не мога да гарантирам 2 или 3 бяха точно. Трябва да... От 2, мисля, че да. Да, от 2 години мисля, че е. Ами, вижте, първенствата на Испания, на Русия, на Казахстан, на Италия, на Португалия са изключително силни и тези федерации и отбори притискат Европейската централа точно за това. Защото там битката за първото място е между 4-5 равностойни отбора и в един момент става така, че само един от тях може да има и да играе в Европейския шампионат на шампионите. Браво на вратаря. Като до преди 2 години единствената държава, която можеше да която можеше да има повече от един представител е оу. Тук малко твърдичко влезе. Но да може да задържи Марко тая топка, тъй като е самичък и трябва да опита да влезе в комбинация с отборник и го направи. Тук има нарушение и това трябва да, даже да има и жълт картон за това нещо. Ни бързо натрупахме вече 3. Трябва да внимаваме, 12 минути има още до края на... Та мисълта ми беше, че отборите, само държавата, която спечели шампионската лига в плажния... извинявам се, грешка на езика, в футзала, имаше право да вкара още един отбор, а от 2 години насам първите 4 държави в ранглистата на УЕФА. В момента това са, по памет цитирам, Испания, Русия, Казахстан и Португалия играят с по 2 отбора. За другите дри съм така напълно съгласен. За Казахстан бях леко учурен, но явно доста се работи и много пари влагат. Отбора на Кайрат е 2 пъти мисля, че носител на титлата в Шампионската лига. Последния турнир бяха домакини на финалната четворка. Изключително силен отбор. В него преобладават основно бразилски играчи. А пък в тяхното първенство има още един отбор, който наистина е много на високо ниво и така се получава, че те с този коефициент вкарват и още един отбор. Да, интересно сравнение направи Бълко Косев с сквадра Адзура. Той е нарече бразури, тъй като целият отбор на Италия с натурализирани бразилци. Почти целият отбор. Не мога да поспоря с господин Косев на тази тема, тъй като има няколко човека. Такъв като Сата Сис отдавна вече не е национал. От Спортинг, ако не ме лъжи памета, изгубих името в момента, не мога да се сетя. Също е по-рядко го викат, но така е. Хонорио беше бразилец, който се, като пилот се изявяваше в Италия, но те все по-рядко намират. В Италия направиха така едно много бърза смяна на поколенията и в момента и треньора смениха, и в момента сквадрата пое по нов път, тъй като те след като станаха европейски шампиони преди 2 шампионата, буквално
в следващите две европейски не се представяха на нужното ниво и сега всъщност направиха рестарт на целия си национален отбор. Ами, хората имат възможности. Ние сме далече от това да натурализираме бразилец. По-скоро, може би, трябва да засилим вътрешната конкуренция. И ние имаме и двама натурализирани играчи. Един е в момента на игрището с номер 8, Марко, да, Марко Костич. Другия играе в Финландия. Йоан Станкович, много качествен, много добър футзалист, с много сериозна визитка с гърба си. Аз мисля, че те доста помогнаха националния отбор и на момчетата, които са в националния отбор с опита си. Иначе и ти си прав. Можем. Наистина и ти си прав, че всъщност колкото и да натурализираш играчи, ако вътрешното първенство не е на нужното ниво, може би, не може би, ами няма как да се случат нещата. А за да стане вътрешното първенство на високо ниво, трябва така доста повече отбори да започнат организационно да подобряват нивото си. Оттам ще се подобрява нивото на игра. Да се надяваме, ако направим една бърза препратка и използвам случая, че си тук при нас. Тази година предстоят финалите на държавното по плажен футбол. Надявам се отново да бъдат в ефира на B1B Action TV. Мисля, че на 13-15 септември. Да, отново в Аспарухо. Имаше нов отбор, Верея Стара Загора. Това като че е светъл лъч. Три нови отбора имаше тази година. Значи не само Верея. Верея Стара Загора и двата варненски отбора. Локомотив. Локомотив е по-скоро наследник на миналогодишния отбор на Военноморската академия, но пък... Ето сега златен шанс, Марко Костич. Но пък отборите на Любимец 13 и Медицинския университет направиха изключително силно впечатление с дебютния сезон, с включването и заслужават много похвали. За съжаление обаче само шампиона Спартак, нали, твое лице, което представляваш, само те се класираха, доколкото мисли Свети Никола, сега отлична намеса на Катинян. Перфектно спасяване. Свети Никола, дежурно вече спортната асоциация на МВР. И отбора на Русия. Да, очаквано, може би, или? Ами, аз очаквано думата не бих употребил. По-скоро тези четири отбора наистина, според мен, показаха най-добра игра от 8-те участника, без да обиждам тези, които отпаднаха от четвърката и които ще играят за разпределение на 5-8 място. Мисля, че тези четири отбора наистина така най-стойностно и заслужено стигнаха до мачовете за разпределение на медалите. Би казал, че се разширява географията все пак с включването на Верея. Имаше и два или, ако не се лъжа, три кръга в Стара Загора. Ами, така, три кръга, нова дестинация. Нова дестинация, три кръга от регулярния сезон. Само похвали за домакинството на Стара Загора, за това, че се постараха и в Стара Загора вече има съоръжение за плажен футбол. Много положителни неща се случиха и през тази сезон. Според мен една стъпчица напред направи организационно плажния футбол, но пък от друга страна се стига до други неща, които... Да засягаме ли болната тема? Или? Ами и да засегнем, едва ли нещо ще променим. Тя все темата... пак да споменим, че очакваме все още така последната дума след отвореното писмо на националния отбор до министъра на младежта и спорта Красен Кралев. И... Тя последната дума ще ви прекъсна. Тя последната дума мина в вчерашния ден и отбора няма да участва на финалите на Европейската лига следващата седмица. Значи всички надежди, че... Да, така че... Едно огромно разочарование за всички нас и един удар, който по-скоро е хубаво да се въздържа, защото може да кажа неща, които... Нека вкараме гол сега. И отлично изпълнение, много покрай градата. Номер 17 бе това... Ласло Зокс. Ами да, ако искаш да мине вече на включим на вълна футзал. Нека да говорим за футзал. Аз мисля, че... Залата се понапълни. Вече виждам наистина около над 500 души. Браво. Очакваме повече да подкрепят отбора. Нужно им е. Ими хубаво е да се подкрепят, защото момчетата, всички около клуба, хората, които всъщност осъществиха това домакинство, заслужават похвали и освен похвали заслужават подкрепа, защото пак казвам, тези усилия аз съм наясно за какво става въпрос и са страшно похвални. Така че лично от моя страна шапки долу за всички, свързани с отбора и кръга във Варна.
Тук нарушение. Сега мисля, че вече се изравняваме по 3 или... Ами да, да, това е трето нарушение, което е добре. Ами да си пожелаем днеска, ако се стигне до дълга дуспа, тя да бъде в целта и, и да мини гол линията. Да, да, но мисля, че напълно равностойно. Все си мисля обаче, че грузинците не играят на 100%, така, от това, което видях вчера срещу Макаби, но пък играеш толкова вчера, колкото ти позволява съперника. Днес, така, както ти казах, грузинците не пресират толкова високо. Ами да, за да пресираш високо се изисква много сериозна подготовка. Явно грузинците знаят пък и, че те не гонят такъв, както каза, задължителна победа, така че е нормално да се затворят. Прехвърчат и скрил време. Без да искам да бъда така съветник, мисля, че Дани Димов трябва много добре да се замисля, защото следващия път такова нарушение 50 на 50 е едно клиширано определение. Може да не му свидят и може да стане много опасно за нас. Определено виждам, че с голям хъс и настроение играят нашите национали. Има желание. Въпрос е как да стигнем до гол, който може би ще отвори играта. Страхотен гол! Страхотен гол! Комбинация Мареви! Благовест към Бойчо Мареви в тази 12-та минута. Невероятно изпълнение на фамилията Мареви. Варна Сити повежда срещу Джорджианс. Публиката е на крака, но се надяваме да видим повече такива умери. Браво! Поздравление! Ими да, това заслужава да го видим още няколко пъти. Страхотно изпълнение. Тук и вратаря Джумбурия, който до сега бе безгрешен. Този път капитулира, нямаше какво да направи. Прострелно просто бе изпълнението. Еми дано да продължат в същия дух българските шампиони. Сега имаха възможност за бърза контра, отказа се обаче в последния момент. Тук мисля, че имаше подложка на Вахло. Да, по-скоро имаше опция да се свири нарушение. Точно 4 фала вече за грузинците. Така се по-близко сме от дългата дуспа. Дано да няма нищо сериозно на съседателя на Варна Сити. Едва ли пак точно Вахо Джварашвили е имал някаква мисъл. Просто ето сега да видим още веднъж. Това е ситуацията с нарушението сега на Вахо. Доктор Ташев е там. Както винаги на точното място в точния момент. Еми дано да не е сериозна контузията, защото още един така ключов футболист, ако няма възможност да продължи участието си в среща, ще е лошо за... Да, глътка въздух за нашите момчета. Боги Марев за тайм-аут. Изпратени с аплодисменти. Мисля, че това е един от румънските състезатели, не съм сигурен точно кой е. Да, да, румънски състезател с номер 14, ако не ме лъжи. На 14-ти е Жолт Сабо. Именно е той. Така, положиви се малко и залата след това попадение. Еми, да, да, то между другото падна и в, бих казал, точния момент. Ето сега най-интересните моменти. Удара спрямо от нашия вратар Катиньян. Тук още една възможност и отново добра намеса на румънския страш на вратата на Варна Сити. Да, тук беше малко рисковано влизането и добре, че съдиите ни прецениха, че има... Това е може би гол, да. А не, това е техническото изпълнение. Марко Костичето можеше и втори гол да стане тук. Тук отново прекрасна намеса на Разъм Влад Катиньян. Поредна негова. Отново е много стабилен. И доста положение сега, като гледам, сме пропуснали. Също имаха и грузинците, но... Много хубав матч се получава, много жив, много така остър. Аз мисля, че това, което направиха нашите с пети полеви, дава нужния резултат. Сега далечен удар на Бойчо Марев. Внимаваше Джамбуре, имаше време за реакция. Но, обаче много са тягостни прогнози, тъй като виждам, че състезателят с номер 14 от нашия отбор е Сабо, да, Сабон, най-вероятно може и да не се появи.
Тук си размина вратаря Джумбурия. Добре, поне можеше да отсъди корня. Той мисля, че игра с топката. Това е много... Бойче трябваше да задържи тази топка в краката си, а не да се опитва бързо да играе с нея. Мисля, че да не се лъжа, но като че леко объркани изглеждат грузинците. Или така поне не силна дума объркани, но... Но след тази победа вчера, ако бяхме победили Макаби, вече всичко се решава в този двобой. Може и по друг начин. Да, със сигурност по друг начин ще жде, но... Но както се вижда, нашия отбор е много стойностен и... И да, още едно попадение така в края на тази първа част. Понеже съм наблюдавал отбора на Грузия в националния отбор на Грузия и честно казвам, тяхните имена, знаете, са изключително трудни за произнасяне, камо ли за запомнене, но този вратар пази националния отбор е изключително качествен също вратар. Сега се загледах, аз съм го виждал в срещи, които съм наблюдавал по футзал на националния отбор на Грузия. Трябва да кажем, не знам дали е ставало въпрос в предните предавания, че Грузия за съжаление обаче много бързо изравняват. Един на един страхотна комбинация. Зорап Лукава. Да, тази грешка, която направихме в изнасянето на топката, много така скоростно и в крайна сметка те стигнаха до гол. Развиха едно добре и вкараха гол. И това не бива да спира устрема. Лошото е, че гола падна много бързо веднага след като ние вкарахме. Мисля, че няма и две минути. В минути на подем за български кипървенец, но има 7 минути до края на това първо полувреме. Сега отново опасен шут и добра намеса на националния вратар на Грузия Джамбурия. Ударът бе на номер 11 Георги Герасимов, който нямаше много възможност за изява в първия двобой. Сега обаче ще има. Георги Герасимов също е много качествен футболист. Той е изключително дълги години има зад гърба си стаж в тази игра, така че мисля, че ще се включи силно в отбора, но предстои да видим. Да, освен него Влад Ципалос номер 9, Боги Марев с 19 и Марко Костич номер 8 и вратаря Катиниан. Пораздвижиха, поразиграха се грузинците след попадението. Да, това, което си говорих в началото, че всъщност те са с топка в крака, доста добре работят, бързо произиграват, имат технически... Силно докосване ми прави впечатление, няма много да я бавят, да спират, да бързи обработват. Бързи са, повратливи са, подготвени са, технични са, всичко това нещо трупа позитив и когато владеят топката са опасни много. А виждаме, че и вратаря така се опитва да играе. Да, това е форма на изнасяне, когато има преса. Честа форма на изнасяне. Този вратар, аз ви казах, че е добър вратар и не се притеснява да играе с крака. Ето вижте, те тръгнаха да пресират нашия отбор. Сега трябва да, ако успеем да задържим топката, без фал трябва тук. Добре, че не извърши нарушение. Вахо Джаврашвили сега към своя съотборник. Надяваме се ние да сме стабилни в защита. До момента нямаме колебания. В 15-та минута вече на този последният добъл от предварителния клик на Шампионската лига по футзал, което наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Първенец на България, Варна Сити срещу шампиона на Грузия Джорджиан с били си 1-1. Ще успее 14 номер да се върне в игра, така че този проблем може би ще отпадне. Да, още една опция пред нашия щаб. Те държат топката доста добре. Няколко пъти го повторихме и ето виждате такива индивидуални преодолявания са много опасни, защото водят до себе си до това нашия отбор да прави транзиция в защита и да препредават хората си и да се стига до опасности. Хубаво би било така гол аванс да се оттеглим на полувреме. Така и психологически би казал превес. Прекалено голяма е времевия диапазон игрови в една част в футзала, така че дори да се оттеглим с гол аванс, нищо няма да е решено, нито пък
ако завърши така по времето или с гол пасив, ще има изключително и съществена важност. Много зависи от това втората част, доколко свежи ще бъдат играчите на Варна Сити, дали ще бъдат по-свежи от противника, дали ще успеят да продължат да разиграват добре топката с пети полеви и тези неща ще натежат. Тъй като според мен втората част ще има повече попадения. Сега отново Дани Димов. Петима полеви, да видим. Съвсем малко по-бързо трябва да върви топката между играчите, защото отбора на Джорджианс без много движение затваря пространството в защита. Да, повече им коства като движение, но... Ами топката, която е горе на върха между тримата играчи, трябва да върви малко по-бързо. Хубав шут. Сега с този рикошет можеш и да имаме шанс. Ще се завъртят сега. Предполагам, че Боги ще мине навърха, а пък Бойчо ще мине на крилото, за да може да шутира. Ето в такъв момент много липсва играч с ляв крак, тъй като дясното крило на практика... Не. И тук видяхме как от една пресечена топка се стигна до втори гол за Джорджиан за в тази 16-та минута. Бойчо Марев малко по-бавничко, по-къса подаде топката и се стигна до това. Кахабер Майсая. Да, нищо фатално не е станало все пак, но това са рисковете, които се приемат. Да, това са рисковете, които се приемат. Лошото е, че нямаме и тайм-аут, който можем да вземем. Се надявам до края на частта грузниците да извършат поне още два хвала. Да, ето сега завъртяха и влезе номер 9, който всъщност с ляв крак и застана на дясното крило. При малко точно това беше, че Бойчо е играч, който е силен, по-силният му крак е десния и може би от тая това нещо беше притиснат на крилото и не можа да отиграе добре топката. Да обережим се пак добрата комбинация. Тук Дани Димов стреля от много добра намеса. Да, много хубава комбинация се получи. Нарушение абсолютно. Пето вече за ето. Близко сме до дуспата. Жалко само за 3 минути. Грузинците направиха обрат, но както казахме, в футзала много бързо се променя ситуацията. Така че има достатъчно време за направят обрат и нашите момчета. Бойчо Марев сега, Боги Марев е на върха, както каза и ти, Влад Ципало, Дани Димов и удар сега на номер 9, Влад Ципало, покрай вратата. И отново бързо трябва да се връща. Успя този път. Да, успя нашия вратар да се върне в наказателното поле, но не успя да играе с топката. И много хубаво на подаване на... И още по-добро отиграване на играч номер 18. Много технични са и как много бързи с пълно докосване. Определено трябва да сме много внимателни, тъй като виждаме, бяхме наказани за... Браво! Добре се измъкна сега Влад Ципало, дали ще стреля с неговия ляв крак. Гол. Затвори се гола и да, 2-2. Ето първи румънски гол от новите попълнения. Равенство 2-2. Ципало. И публиката се събори, но пак каза, че не трябва да ги подкрепя само когато бележат, трябва и в трудните моменти. Е, категорично е така. Тя мисля, че има няколко човека в публиката, които успяват да играят ролята на мотиватори в този аспект и помагат на... Дали не са от отбора по плажен футбол или? Ами, не знам. Виждам, че голяма част от отбора по плажен футбол е сред публиката. Място, където явно ще стои по-често за бъдеще. За съжаление, да. Виждам, че и така са опънали нашия трибагерник. Разбира се, има и грузинския флаг. Вчера забелязах около 4-5 човека така. Макар и малка, много гласовита агитка от Грузия. Нямат много повод за радост днес, но
вчера така си взеха тяхното? С оглед на развитието в първият двубой на нашия отбор с израелския противник, те вчера се свършиха перфектно работата. Доста опасно сега пусна топката. Да, направих атака по паралела и след това имаше прострелен пас. Вече нямаше човек на задна града, който да реализира. О, не, това е много груба грешка. Не биваше така да загърба Вречко. Тук добре, че да, доста странно. Това е жълт картон, абсолютно категорично, да. Номер 7, Шота Топури. Извини се, но... Дали ще бъде санкциониран? Именно и ирландския съдия Дейвид Бери, който е поне според мен е доста далеко от нивото на както и да е. Две минути и 20 секунди до края на това първо полувреме. Аз все още се надявам, че има възможност да видим една дълга дуспа. В наша полза, разбира се. Ами да, следващото нарушение ще трябва да се изпълнява от 10-я метър или по-напред, зависи къде ще бъде извършено, ако се случи. Братя Мареви и отново Вати Пао, Дани Димов и в предни позиции хитрия Марко Костич. Първия матч не му спореше особено. Сега с глава отлично върна топката и тук невероятен пропуск на Вати Пао. Можеше резултата да стане 3 на 2. Жалко, наистина, жалко. Хубавото е, че тактическата постройка в нападение се получи в тази атака, това, което искаха да направят нашите момчета. И веднага реакция на Автандил Асатияни, менеджера на грузинците, така в много такъв момент да спре нашия устрем, взима прекъсване. Виждам, че черта е поредната схема, обича да, докато при нас. Така емоционален разбор на братя Мареви. Но и случай, какво може да им кажете? Сега да видим още веднъж страхотният шут на Бойчо Марев и от главата на Шота Топури. А тук грешката между двамата, която бе пресечена от Кахабер Майсая и втория гол за грузинците. Ударът тук на Дани Димов справо от Джумбурия. Ами имаме възможности, определено, сега като гледам колко удари сме нанесли. Тук добрия пробив на Вати Пао сега. И тук видях, че при гола има и рикошет в кръка на грузински съседател, но и това го има в играта, така че... Това положение накрая, ако беше влязло, ще взе още по-хубаво. Еми да, последни две минути да видим сега как ще завършим мажорно това първо полувреме. Имаме опция да направим още два фала. Не знам това дали го отчетаха в нашия щаб. Много е важно, особено когато се прави преса в предно поле, да може да имаш опция да правиш нарушение. И да, явно ще се рискува последната минута и половина. Виждам колко се вълнува спортният директор Бойко Косев. Аз мисля, че съвсем не в кръга на шегата можем да го наречем директора по всички въпроси. Тази функция е, само той може да изпълнява и още двама-трима в световен мащаб говорим. Да, но няма как да му ги изпишем всичките звания. И точно за това може би трябва да бъде изписан само с големи букви директора. Да. Поне да знаем, както неговия любим израз, те знаят какво работят или те точно това работят. Навлизаме вече още малко от последната минута на двубой. Сега добра намеса тук на Боги Марев. Да. Не знам дали... Аз не съм привърженик на тези изсипани топки и изхвърлени вратаря. Може би някой път помагат, но в случай... Трябва да спрат играта с Рити, не знам що не го правят. Има втора топка на терена. Абсолютно, да. Това е много несериозно. Изключително несериозно е това нещо. Просто... Е, видяха с малко закъснение. Да, наистина, доста малко, 10-12 секунди. Ето виждате сега ирландския рефер е това, Дейвид Бери. Не знам ирландския футзал на какво ниво е, но... Много високо, между 49-то и 62-то място в Европа. Да, то явно, че съдийството е на такова. Сега обаче опасност отново Вахъл.
от много така неудобна позиция. Малък ъгъл, веднага стреля без подготовка Джварашвили и отново добра намеса на Разума Владка Тениян. Последни 50 секунди. Това първо полувреме. Виждам, че доста ядосане Асатяни, наставникът на Джорджианс. Явно основание. Познавайки грузинския менталитет, те даже и милите думи ги изговарят в един и същи акцент, така че... Нещо като японската радост. Абсолютно, точно така. Тук обаче имахме късмет, нямаше как да реагира Разума Влати. Шанс, че топката бе не на покрай градата. Затвори се тук руманеца Зокс. Прави впечатление, че не рискуваме с пети полеви последните секунди. Радостното, ето виждаме, че Сабос номер 14 е вече на терена. Може да търсят нарушения нашите играчи. Не знаят всъщност каква е идеята, тъй като вкарва топката да се задържи от определен играч и търсят може би това нарушение, за да се стигне до пета, до шести фаул и наказателен удар от 10-я метър. Успяхме и сега възможност последна атака. Рикошет опасен. 3 секунди до края на това първо полувреме. Предполагам, че няма да има възможност за удар към вратата грузинците, но... Напротив, ще има. Може... Въпросът е, че ще бъде с едно докосване това, което... Да, тук нямаше време за повече. Така, уважаеми зрители, след първото полувреме на двобоя между Варна Сити и Джорджианс от Билиси. Равенство 2 на 2. Коментарът ти в кратко за това първо полувреме? Ами, мисля, че има за какво съжаляваме. Мисля, че много добре това, което казахме в началото на коментара, че момчетата подходиха страшно отговорно и изключително мотивирано. И че се надявам, че шансовите абсолютно остават на 100% и се надявам през втората част да продължим в същия дух и да вкараме един гол повече от отбора на Джорджианс. Да, и аз си го пожелавам на фона на тези красиви моменти, най-интересните от първата част. Ще се дадем кратка почивка, след това отново ще се върнем в зала Конгреса на Дворец на културата и спорта във Варна, от което да ви предадем второто полувреме на последния двобой предварителен кръг Шампионска лига футзал Варна Сити 2, Джорджианс Билиси 2.